Здравейте! Започваме една практика, която няма да бъде много дълга, но предизвикателна. И така, започваме в детска поза. Сядаме назад върху петите, леко отворени колене, гърдите потъват надолу. Вдишваме, издишваме, синхронизираме се с дъха. Може да търкаляме чело, ляво, дясно, раздвижваме врата. Вдишваме, отваряме гърди, пускаме ги между длани, издишваме, объл гръб, сядаме назад и така още въздух, долу, нагоре, назад, още 3, издишаме, назад, въздух отваряме, пускаме, назад, последно въздух, долу, объл гръб, назад. Хайде, отваряме гърди, пускаме ги долу, оставаме между длани. На върха на пръсти вдигаме гърдите, задържаме 3, 2, 1. Вдигаме дясна, слагаме я под лява мишница, кръстосваме ръцете под нас, задържаме ниски. Връщаме в постелка, китка зад китка, бутаме 5, 4, 3, 2, 1. Долу, отваряме ръцете, пръсти на краката в пода, вдигаме се в ниска дъска, държим за 5, 4, 3, 2, 1. Върху ляв лакът, ниска странична. Център, десен долу, лява горе. Ниска дясна странична. По още веднъж горе, още веднъж горе. Ниска дъска, задържаме 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме долу. Изпращаме отново ръцете далеч на върха на пръсти, вдишваме, вдигаме гърди. Вдигаме лява, под дясна мишница, лягаме долу. Връщаме китка зад китка. Бутаме нагоре 5, 4, 3, 2, 1. Долу. Отваряме гърди. Отново пръсти на краката в пода. Ниска дъска държим за 5, 4, 3, 2, 1. Стъпки напред, делфин. Връщаме се назад в ниската дъска. Лягаме долу. Сега длани до гърди. Броим до 5 бавно в високата дъска. Вдигаме се за 5, 4, 3, 2, 1. Назад. Куче, гледащо надолу. Издишаме. Маршируваме на място, десен ляв. Вдишваме, докосват коленете по стелка. Връщаме се в куче надолу. За още 5, 4, 3, 2, 1. Куче, гледащо надолу. Издишваме. Напред, колене долу, гърди между длани. Кобра. Куче нагоре, назад. Издишваме. Кучето, гледащо надолу. Вдигаме петите за 5, 4, 3, 2, 1. Вдишваме напред, висока дъска. Сега заляваме напред и назад. Заиграваме още малко китките. 3, 2, 1. Обръщаме с пръсти в страни, извън постелка, ляво, дясно. 5, 4, 3, 2, 1. Обръщаме с пръсти назад към стъпала. Пускаме сега колене долу. Вдишваме, отваряме гърди. Издишваме, заогляме гърба, крава котка. Още 3. Издишваме. 2. Издишваме. 1. Издишваме, задържаме. Обръщаме длани в посока напред. Въздух, куче, гледащо надолу. Издишваме. Вече сме готови. Напред висока дъска. Чатуранга виняса. Кобра, куче нагоре и назад. Издишваме. В кучето, гледащо надолу. През носа и през устата. През носа вдишваме, през устата. През носа и през устата. Напред висока дъска. Върху лява странична. Свиваме краката, приклякаме назад. В
център се връщаме. Дясна долу, вдигаме лява, приклякаме. Още поведнъж върху лява странична, приклякаме назад. Върху дясна странична, лява е горе, приклякаме назад. Вдишваме в дъската, куче назад и надолу. Издишваме. Вдигаме десен крак горе, отваряме дясната зубедрена. Ляв лакът е долу. Въздух, дясно коляно към брадичка, издишаме. Десен назад и нагоре, ще стъпи между дланите напред. Висок напад, вдишваме, лявото коляно долу, издишваме. Усупваме се надясно, задържаме. Нагоре въздух, длани в постелка. Стендинг сплит, ляв, назад и нагоре. Ляв ще стъпи до десен. Развиваме нагоре като руло, бавно, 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 бавно. Горе вдишваме. Отваряме лакти кактус, отваряме гърдите, издишваме. Въздух, сядаме в столчето, издишваме. Ръце назад и нагоре, вдигаме петите. Въртим китки. Хайде напред столче. Клякаме, ниски сме. Сядаме. Лодките. 5, горе. 4, горе. 3, 2, 1. Задържаме. Кръстосваме десен пред ляв. Вдишваме, отваряме гърди. Издишваме. Още веднъж. Издишваме. С или без ръце тръгваме нагоре. Хващаме лактите, потъваме. Длани в постелка, изваждаме ляв, назад и нагоре. Отваряме лявата зубедрена. Въздух, ляв ще стъпи до 10. Прав гръб, вдишваме. Назад, висока дъска. Издишваме. Чатуранга виняса. Кобра. Куче нагоре, назад, издишваме. В кучето, гледащо надолу. Ляв крак е горе, отваряме лявата зубедрена, десен лакът долу. Въздух, ляво коляно към брадичка, издишваме. Ляв назад и нагоре. Ще стъпи между дланите напред. Висок напад. Дясно коляно е долу. Въздух, усупваме се наляво. Ръце нагоре, вдишваме. Вдигаме се, стендинг сплит, 10. Назад и нагоре. 10 ще стъпи до левия. Развиваме се като руло, бавно, бавно, бавно. Горе ще отворим гърди, лакти, кактус. Дишваме, влизаме в столчето. Издишваме. Хайде отново, ръце назад, вдигаме петите. Въртим длани, китки. Пред гърди, клякаме ниски. Сядаме. Отново лодка. Долу, горе, 2 пъти. Пулсации. Долу, горе. Още 3, 2, 1. Задържаме. Хайде ляв пред 10. Въздух, отваряме гърди. Назад издишваме. Още веднъж. Назад издишваме. С или без ръце изправяме се нагоре. Хващаме лакти. Потъваме, почиваме. Длани в постелка. 10 назад и нагоре. Изваждаме дясната зубедрена. Десен ще стъпи до ляв. Прав гръб, дишваме към високата дъска, скоки или стъпки. И издишваме чатуранга виняса. Кобра, куче нагоре и назад. Издишваме. В кучето, гледащо надолу. Дъх през носа и през устата. През носа и през устата. През носа и през устата. Десен крак е горе. 10 ще стъпи между дланите напред. Ръце нагоре, вдишваме. Ляво коляно към постелка, задържаме. За 5, 4, 3, 2, 1. Ляво коляно е долу. Хайде тежест назад. Назад, назад, назад. Върху левите пръсти на крака. Вдигаме десен. Задържаме. Сядаме назад на цялото ляво стъпало. Долу сме. Сега лява хваща дясно стъпало. Само веднъж ангажираме корема. Бутаме седалището. Връщаме се долу. Поемаме дъх и тръгваме нагоре. Горе, горе, горе. Стегнат корем, да пуснем крака да остане там. В център вдишваме, пред гърди издишваме.
Свиваме дясното коляно, за да докосва десен лакът. Слизаме долу в столчето. Ръце напред. И отново назад, петите са горе. Пети долу, пращаме ръцете далече напред. Влизаме в кучето, гледащо надолу. Поглед към длани. Свити лакти. Хайде сега, свиваме колене. Скачаме напред, връщаме се на длани. Въздух. Предната част на постелките долу, издишваме. Вдигаме ляв, стендинг сплит върху десен. Натискаме пода, скок върху десен, отново назад. Ляво коляно, ляв лакът държим за 5, 4, 3, 2, 1. Ляв ще стъпи от външна страна на лявата длан. Вдигаме горе, ляв лакът, ляв глезен. Връщаме лява длан в постелка, ляво коляно, ляв лакът държим, ляв назад и нагоре. Напред висока дъска на 3 опори, чатуранга на 3 опори, долу сме. Кобра, куче нагоре и назад. Издишваме. В кучето, гледащо надолу. Ляв крак е горе. Ляв ще стъпи между дланите напред. Висок напък, дишваме. Дясно коляно над постелка държим за 5, 4, 3, 2, 1. Дясно коляно долу. Тръгваме назад. Първо вдигаме ляв, задържаме. После цяло дясно стъпало, слягаме долу. Хващаме с дясната ляв. Бутаме веднъж, ангажираме корема, сядаме. Айде, тръгваме нагоре. Нагоре, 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 задържаме. Пускаме силен крак, силен корем, ръце нагоре. Пред гърди, издишваме. Въздух. Ляво коляно, ляв лакът, задържаме. Ляв ще слезем додолу в столчето. Ръце напред, ръце назад и нагоре, вдигаме петите. Долу. Връщаме се далече напред, кучето гледащо надолу. Лакти долу. Свиваме колене с скок напред. Прав гръб, долу, издишваме. Вдигаме десен стендинг сплит. Скачаме върху левия назад. Дясно коляно, десен лакът държим за 5, 4, 3, 2, 1. Десен ще стъпи от външна на дясна длан. Вдигаме дясна. Десен лакът, десен глезен. Издишваме. Длан в постелка. Дясно коляно, десен лакът държим за 5, 4, 3, 2, 1. Десен назад и нагоре. Напред висока дъска, 3 опори. Чатуранга, 3 опори долу. Кобра. Куче нагоре, назад. Издишваме. В кучето, гледащо надолу. Колене долу. Само секунда, детска поза, сядаме. Пръсти на краката в пода. Назад в кучето, гледащо надолу. Издишваме. Напред дъска, през чатуранга. Оставаме ниски. Ръце зад нас, длани към тавана, вдигаме гърди, ръце горе, 5, 4, 3, 2, задържаме. Долу сме. Длани до гърди, нагоре, в 5 такта. 5, 4, 3, 2, 1, назад в кучето, гледащо надолу. Издишваме. Дъх през носа, през устата. През носа и през устата. През носа и през устата. Сега ще обединим двете серии, които направихме до сега с повторения. Десен е горе, отваряме дясната зобедрена. Ляв лакът долу. И така за 5. Дясно коляно към брадичка. Издишаме. Десен назад и нагоре, ляв лакът долу. Още 4. 3. 2. 1. Десен към брадичка държим. 5, 4, 3, 2, 1. Десен ще стъпи между дланите. Висок напът горе, вдишваме. Пружинираме с лявото коляно надолу. 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме малко над постелка. 5, 4, 3,
2, 1. Хайде, ляво коляно долу. Тежест назад. Вдигаме десен, задържаме. Може и без ръце, пробваме. Слизаме на цяло ляво стъпало, сядаме долу. Хващаме лява, дясното стъпало. Дясна е до нас. 5 пъти вдигаме, бутаме седалището назад, ангажираме корема. 5, силно ляво бедро. 4, 3, 2, 1. Айде, сядаме, за да тръгнем нагоре. Нагоре. Вдигаме се. Хайде, вдишваме. Пускаме кръка, ръце пред гърди. Свиваме 10. 5 пъти ще докосне лакътя. 5. Силен корем. 4. 3. 2. Задържаме. Сега през воин 3. 10 назад. До стендинг сплита. Долу. 10 назад. И нагоре. Пробваме отново без ръце. Или слагаме длани, вдигаме лявата пета. Връщаме ръцете, пращаме ги далеч, куче гледащо надолу, издишваме. Десен ще стъпи между дланите напред. Стендинг сплит, ляв, назад и нагоре. Ляв ще стъпи до десен. Развиваме се нагоре, бавно, бавно, бавно. Горе отваряме гърди, лакти, кактус и издишаме. Въздух, столче. Вдигаме назад ръце, вдигаме пети. Ниски сме, сядаме долу. Длани в постелка, пробваме пръв гарван, без да скачаме назад, връщаме се. Стъпала в постелка, вдигаме. Връщаме се долу. Ляв, стендинг сплит назад и нагоре. Скок върху десния, назад. Въздух, ляво коляно, ляв лакът. Издишаме. Ляв назад и нагоре за още 4. Издишаме. 3. Издишаме. 2. Издишаме. 1. Издишаме, държим към ляв лакът. 5. 4. 3. 2. 1. Ляв ще стъпи от външната на лява длан. Вдигаме ляво. Ляв лакът, ляво глезен. Издишаме. Още 3. Издишаме. 2. Издишаме. 1. Издишаме, задържаме. Долу. Може двата лакътя. Пробваме да останем за мъничко или поне единия. Въздух. Връщаме се на длани. Ляво коляно, ляв лакът. Държим отново за 5. 4. 3. 2. 1. Ляв, назад и нагоре. Сега леко спускаме лактите долу. Ниски потъваме. Куче нагоре, крак до крак и назад издишваме. В кучето гледащо надолу. Дъх през носа, през устата. През носа, през устата. През носа и през устата. Колене долу. Сядаме за малко. Сложете юмруците в стъпалата. Отзад натиснете и вдигнете малко колене. Да разтегнем. Ръце нагоре, вдишваме. Масичката, 4 опори, издишваме, пръсти в постелка, куче назад, издишваме. Ляв крак и горе, отваряме лявата зобедрена, десен лакът долу. Ляво коляно към брадичка, напред издишаме, вдигаме десния лакът. Ляв назад и нагоре, десен лакът долу. За още 4. Долу. 3. Долу. 2. Долу. 1. Долу. Ляв напред. Задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Ляв ще стъпи между дланите напред. Ръце нагоре, вдишваме. Дясното коляно пружинира долу за 5, 4, 3, 2, 1. Оставаме за 5. Малко над постелка. 4, 3, 2, 1. Дясно коляно е долу. Хайде, тръгваме назад. Вдигаме ляв за малко, задържаме. Може без ръце, вече пробваме. Цяло дясно стъпало, сядаме. И сега ще хванем с дясната лявото стъпало.
Вдигаме се за 5, 4, 3, 2, 1. Сядаме, малко почивка, поемаме дъх. Тръгваме нагоре, нагоре. Горе сме. Поемаме дъх. Пускаме крака да остане там. Вдишваме пред гърди. Издишваме. Свиваме ляво коляно към ляв лакът. 5, 4, 3, 2, задържаме. През войн 3 с ляв. До стендинг сплита долу. Пробваме без ръце, задържаме. Пръсти на ръцете в постелка, вдигаме дясна пета. Връщаме петата. Пращаме ръцете далече напред. Кучет гледащо надолу на 3 опори. Въздух. Ляв ще стъпи напред. Стендинг сплит, десен, назад и нагоре. Десен ще стъпи до левия. Развиваме се нагоре. Вдишваме. Лакти както стваря на гърдите. Сядаме в столчето. Ръце назад, вдигаме пети. Пред гърди ниски, клякаме. Ръце в постелка, втори гарман. Отново без да скачаме, задържаме. Връщаме се в постелка. Прав гръб, вдишваме, вдигаме десен, стендинг сплит. Скок върху левия, назад. Дясно коляно, десен лакът. Издишаме. Още 4. Издишаме. 3. Издишаме. 2. 1. Дясно коляно, десен лакът. Държим за 5. 4. 3. 2. 1. Десен ще стъпи от външна страна на дясна. Дясно и горе. Десен лакът, десен глезен. Още 4. 3. 2. 1. Оставаме долу, лакти. Пробваме с двата, задържаме. Поемаме дъх, връщаме се на длани. Изваждаме десен, назад и нагоре. Леко свити лакти, напред, ниски сме. Кобра, нагоре, назад. Издишаме. В кучето, гледащо надолу. Десен крак е горе. Лаутинг. Дъга отваряме. И сега с пръсти назад ще се опитаме да докоснем пода за 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме се в център. Висока дъска, ляв, назад и нагоре. Ляв, зад нас. Лаутинг. Отваряме. Обръщаме стъпала назад. Клякаме 5, 4, 3, 2, 1. В център сме, висока дъска. Чатуранга виняса. Кобра. Куче нагоре, назад. Издишваме. В кучето, гледащо надолу. Напред. През чатурангата слизаме долу. Сега зад нас ръцете отново. Този път преплитаме пръсти. Вдигаме глезените, разстояние между тях и пулсираме. За 20. Още 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Долу. Длани до гърди с 5-степенното вдигане. Пръсти в постелка нагоре. 5, 4, 3, 2, 1. Куче, гледащо надолу и издишаме. Висока дъска напред. Вдигаме се върху, връщаме се върху лява. Клякаме. В център. Висока дъска. Върху дясна, странична лява и горе. Клякаме. Още веднъж. Въртим се. Клякаме. Още веднъж върху дясна. Клякаме. В център, висока дъска. Куче назад и надолу. Издишаме.
Колене долу, детска поза. Отново юмруци в средата на стъпалата. Ангажираме корема. Вдигаме малко да разтегнем колене. Задържаме. Долу. Ръце нагоре, въздух. Масичка, 4 опори. Пръсти на краката в пода. Куче гледащо надолу. Издишваме. Нагоре, десен крак е горе. Ляв лакът е долу. Дясно коляно към брадичка. Връщаме, ляв лакът е долу. Десен ще стъпи зад нас. Влизаме в ниска странична дъска. Държим. Влизаме в център. Ниска дъска. Държим за 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще се върнем откъдето дойдохме. Върху ляв лакът. Десен ще стъпи зад нас. Дясно в постелка. Горе. Връщаме се на длани. Напред. Висока дъска. Върху лява странична. Горе. Свиваме десния. Десния на забавен каданс ще стъпи напред. Нагоре сме висок напър. Дишваме. Вой 2. Издишваме. Обръщаме война. Напред дясна. Под гърди. Издишаме. Връщаме се във вой 2. Ръце в страни. Преплитаме пръсти. Чело към глезен долу. Издишваме. Дишваме. Вой 2. Издишваме. Затваряме напред. Ръце около десен. Десен. Назад. И нагоре. Дясно коляно. Десен лакът. Долу сме. Гълб. Въздух. Отваряме гърди. Долу. Издишваме. Още веднъж. Долу. Издишваме. Лакти в постелка. Ляв с пръсти в пода. Отваряме десен. Точно в страни. И затваряме под нас. 5. Долу. 4. Долу. 3. Долу. 2. 1. Долу. Лягаме долу. На върха на пръсти извън постелка. Вдишваме. През дясно рамо поглеждаме. Долу. Издишваме. Лакти. Връщаме се в коляното пред между лакти. Дясно коляно, десен лакът. Държим. 5, 4, 3, 2, 1. Десен назад и нагоре. Десен ще стъпи между дланите напред. Стендинг сплит. Ляв назад и нагоре. Сега се качваме нагоре, нагоре, нагоре. Ляво коляно свито, ръце горе. Длани пред гърди. Ляво коляно, ляв лакът. Изпъваме левия, ще слезем долу този път обратно. И отново дясната ще хване ляво стъпало. Този път изпъваме десен напред, дясно коляно високо към дясно рамо. За 5, 4, 3, 2, 1. Свиваме десен под нас, свиваме левия. Вдигаме седалището горе. Сядаме. Център. Вдишваме, сменяме. Вдигаме седалището. Сядаме. Вдигаме отново. Връщаме се. Седалище. Сядаме. И отново дясно коляно напред. Ляв назад. Гълъб. Длани в постелка. Ляв с пръсти в пода. Десен назад и нагоре. Десен до ляв. Виняса напред дъска. Чатуранга. Кобра. Куче нагоре. Назад издишваме. В кучето гледащо надолу. Ляв крак е горе. Десен лакът долу. Ляво коляно брадичка. Издишаме. Отново ляв назад и нагоре. Сега ляв ще стъпи зад нас. Нисък. Wild pig.
Айде, влизаме в ниска дясна странична дъска. Връщаме лакти в център. Ниска дъска. Държим. Стегнато до пекорем за 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Откъдето дойдохме. Връщаме се върху десния. Ляв стъпва зад нас. Лява в постелка. Хайде. Горе сме, ляв назад и нагоре. Ляво коляно, ляв лакът задържаме. Ляв между дланите гълъб. Вдишваме. До-долу и издишваме. Още веднъж. Издишваме. Лакти долу. Ще извадим левия точно в страни. Поемаме въздух, прибираме го под нас. За 5 отваряме долу. 4, 3, 2, 1. Долу сме. Ляво отворим страни, лягаме до-долу. На върха на пръсти горе кобра. През ляво рамо. Долу. Издишваме. Лакти в постелка. Връщаме ляво коляно между лактите пред нас. Длани в постелка. Въздух. Ляво коляно, ляв лакът. Държим 5, 4, 3, 2, 1. Ляв. Назад и нагоре. Ляв ще стъпи между дланите напред. Стендинг сплит. Десен е горе. Ръце нагоре. Вдишваме. Дясно коляно нагоре. Пред гърди. Дясно коляно. Десен лакът задържаме. Десен напред. Слизаме. До-долу този път сядаме. Хващаме с лявата. Вдигаме десен. Опъваме напред ляв. Ляво коляно високо към рамо. 5, 4, 3, 2, 1. Ляв свиваме отдолу. Свиваме и десния. Както преди малко. Седалище горе стегнато. Сядаме. През център сменяме. Седалище горе. Долу. Още веднъж. Ляв. Долу. Обръщаме се напред. Влизаме отново в гълъба. С ляво коляно напред. Длани в постелка. Десен с пръсти в пода. Ляв. Назад. И нагоре. Ляв. До десен. Кучето надолу. Напред дъска. Чатуранга виняса. Кобра. Куче нагоре. Назад. Издишваме. В кучето гледащо надолу. Дъх през носа, през устата. През носа и през устата. През носа и през устата. Издишваме. Колене долу. Сядаме назад. Детска поза. Може да сложим върха на главата в постелка. Ръце зад нас. Вдигаме седалище към тавана за заек. Връщаме, масажираме връхната точка. 4, 3, 2, 1. По желание хванете глезените, вдигнете петите към седалището, задръжте. Пускаме глезените. Бавно изваждаме поглед напред, изваждаме ръцете. Въздух, масичка, 4 опори. Сега, за да релаксираме китките, обръщаме ги с горната част надолу, дланите. Обръщаме пръсти към пръсти навътре. Връщаме назад. През юмруци разтърсваме. Плитаме пръсти. Релаксираме ръцете. Нагоре вдишваме, десен върху ляв. Лакът издишваме. Въздух отваряме. Напред издишваме. Още веднъж издишваме. Сега връщаме лактите пред поглед и само ръцете. В случая надясно. Тялото, главата, всичко ни е напред. Само ръцете разтягаме дясното рамо. Със сила отваряме назад, преплитаме пръсти, вдишваме. Поглед нагоре. Отново горе, ляв върху десен. Въздух, лакът.
отваряме напред, издишаме. Още веднъж. Издишаме. Връщаме лактите пред поглед. Вдишваме само ръцете надясно. Задържаме. Сега отново със сила отваряме назад, бутаме, преплитаме отново пръсти. Поглед нагоре, този път връщаме брадичка, гръдна кост. Пружинираме с ръцете за 5, 4, 3, 2, 1. Длани до колене, разтягаме нагоре краката, горната част на свода, 3, 2, 1. Длани пред колене, подвиваме пръстите на краката, бутаме, отваряме за гърба. Още 2. Задържаме. Колене долу, кръстосваме глезени пръсти. Краката минават под нас и напред. Горе вдишваме, с прав гръб напред. Издишваме, задържаме. Въздух, падаме надясно и назад. През център дишваме, наляво и назад. Отваряме краката перудо за мъничко. Затваряме напред, задържаме. Колене към гърди. Сега опъваме краката напред и надолу. Пръсти на краката около коленете. Свиваме колене нагоре, надолу. За още 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме. Отново влизаме в пеперуда, хващаме глезени, напред потъваме. 3, 2, 1. Лягаме долу, отново събираме колене, прегръщаме ги и лягаме долу. Крака към тавана, десен глезен върху лявото бедро, хващаме задно ляво бедро, дърпаме. Кръстосваме десен върху ляв, ръце зад главата, пускаме краката. Горе. 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме. Лягаме долу, усупваме се наляво. През център, дясно. Средата, крака към тавана. Отваряме само пръстите на краката. 5, 4, 3, 2, 1. Ляв глезе върху дясно бедро, дърпаме задно дясно бедро към нас. Хубаво ляв върху десен, кръстосани ръце зад главата, горе. 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме. Лягаме долу, супваме се първо надясно. През център наляво. Връщаме се в средата, стъпала към тавана. Сега отваряме. Ако беше пръстите. 5, 4, 3, 2, 1. Колене към гърди. Редуваме в единия път, отваряме пръстите, другия отваряме петите. Дясно коляно към нас, ляв е долу, въртим стъпала. Ръце зад главата, прав ъгъл, ляв лакът, дясно коляно, център, обратно, десен лакът ляво, център. 5, 4, 3,
2, 1. Задържаме в едната част. 5, 4, 3, 2, 1. Вдишваме обратно. 5, 4, 3, 2, 1. Лягаме. Ляво коляно към гърди. Крака, ръце нагоре. Шпиц, контрашпиц, кръпчета, въртим юмруци. Широко отворени пръсти, докосваме върховете. Разтърсваме. Оставаме за малко така. Стъпала долу до седалище, вдигаме се в полумост. Събираме ръцете под нас, сядаме, крака напред, вдишваме, вдигаме, отваряме гърди за риба. Главата виси, опитваме да преглътнем. Лягаме долу, отново стъпала към тавана, изваждаме ръцете. С корема бавно пускаме надолу. Бавно. Корем ви държи. Спираме малко над постелка, вдигаме лопатките. Стегнати стъпала, пръсти, бедра, ръце, юмруци. Ниско долу, държим. 5, 4, 3, 2, 1. Дълбок дъх, вдишваме. Всичко долу отпускаме. И издишваме. Дъх през носа, през устата с облегчение. През носа, през устата. През носа и през устата издишваме. Оставаме в шавасана за релаксация. Колкото време имате, отделете го, освободете тялото от напрежение. Знаете, ума помага, дъха в синхрон, отпускаме цялото тяло. Вдишваме, насочваме дъх и внимание към стъпала, пръсти, бедра. Вдишваме дълбоко, краката тежки, отпуснати, издишваме. Вдишваме, насочваме дъх и внимание към корема, кръста, гърба. С издишване отпускаме ги. Насочваме дъх и внимание към длани, китки, предмишници, мишници. Вдишваме, ръцете тежки, отпуснати, издишваме. Гърдите са отворени, двете лопатки са в постелка, раменете леко от ушите. Вдишваме, отпускаме и издишваме. Залюляваме глава наляво, надясно, да се убедим, че врата е свободен. Спираме в център. Проверяваме си челюстта да е свободна, не стискаме. Лицето вече е спокойно, очите са хлътнали. Вдишваме дълбоко, цялото тяло тежко отпуснато. Издишваме. Оставаме така, успокояваме още малко ума, сърцето, лицето. Вдишваме слънце, светлина, синева, издишваме мрак, мъгла, тъмнина. Вдишваме здраве, любов, благодействие и издишваме пречки, проблеми, неприятности. Раздвижваме пръсти на ръце и на крака.
Протягаме ръцете над главата. Лягаме надясно за мъничко, свити колене. Вдишваме, сядаме горе, кръстосани крака отпред. Раздвижваме врата с полукръгчета в двете посоки. Ръце нагоре, вдишваме, кръстосваме пръсти напред, издишваме, гълтаме корема. Още веднъж зад главата. Нагоре, усукваме се, дясна длан, ляво коляно. Нагоре, лява длан, дясно. Докосваме палец и показалец. Миг покоя, вдишваме дълбоко. Издишваме. Ръце нагоре, въздух, пред гърди, издишваме. Вдишваме, пожелаваме си нещо важно, хубаво за нас. Намасте, издишваме. Благодаря, че бяхме заедно. Пожелавам ви хубав, приятен, ползотворен ден и до скоро.